Макар и да съществува от само две години, шуменската структура на Lions Club се е включила в редица благотворителни мероприятия. Членовете му са съдействали за провеждането на уроци по родолюбие и история, участвали са в изграждането на спортна площадка във върбишкото село Тушовица и са подпомогнали лечението на болни шуменци. Подпомогнахме възстановяването на манастира в Патлейна. Този една акция направихме. Купихме покривало за олтара там, което е. И с доброволен труд на наши членове и симпатизанти една седмица бяхме там и с строителни материали подпомогнахме дейността за възстановяването на този манастир. Lions Club е международно призната благотворителна организация, която от години е пълноправен партньор на ООН при решаване на международни проблеми. Представители в нея имат 193 държави. Структурата и в България съществува от 25 години. Lions клубовете в международен мащаб се явява и най-голямата благотворителна организация, което признание е дадено и от Организацията на Обединените нации. Организацията наброява над милион членове в международен мащаб. В България са около 1200. Lions Club ще продължи да участва в благородни инициативи и да подпомага хората в нужда, завършиха членовете на шуменската организация.